Дъждът не успя да потуши емоцията и еуфорията от откриването на 6-то световно първенство по фойерверки. И тази година домакин е град Панагюрище. За да поставят начало на състезанието, първи в небето своята пиротехника изстреля България. Страната ни обаче не участва в надпреварата за първото място. Казахстан е миналогодишният победител и те първи показаха своята програма «Симбиоза между звук и светлина». С високи очаквания към това, което за поредна година в случая Казахстан като победители ни поднесоха. Впечатляваща и хореография, и цветова организация на картините, които използваха. Много добро въоръжение при драматургията на картините. Ние всяка година сме тук. Много е хубаво. Страхотно съчетание на музика, на светлина, на звук, на... Усещането е незабравимо. Харесва ми това, че съчетанието на музика, светлина е просто уникално и наистина си заслужава да се дойде да се видим. Работата на журито не е никак лесна. Всеки отбор има на разположение между 3 и 7 минути, в които да покаже какво е подготвил. Условията и пиротехниката за всички са еднакви. Всичко е в голям синхрон и направено с много майсторлък и с много желание. Явно професионализъм. Какво е за Панагюрище този празник? Все пак това за 6-та поредна година е домакин на международно световно първенство по фойерверки. Важното е, че всичко е равнопоставено в държавите, които участват. С еднакъв брой фойерверки за еднакво време. Вече всичко е съчетание на музика и фойерверки. Коя държава ще покаже най-интересната и разнообразна програма и кой ще е победителят в световното първенство по фойерверки Панагюрище 2018 ще стане ясно в неделя.